Какво показва проучването? Каква беше годината за възнагражденията на топ менеджмента в глобален мащаб и съответно в България? Проучването показа, че темпа на нарастване на заплати една идея намалява. Защото ако сравним 2012 спрямо 2013, когато сме правили подобно проучване, средногодишното възнаграждение на топ менеджери, говорим в световен мащаб, се увеличило с 5,5%. Сега средния процент е 3,5%, т.е. има леко забавене. И съответно в България няма как да не бъдем засегнати от общите тенденции. Не виждаме забързване на увеличението на възнаграждения за топ менеджери. Така че тенденцията е стабилно към леко намаление в сравнение с примерно 5 години назад. Едно време, помните, преди 2008 заплатите са се увеличавали 6, 8, 10%, даже имало и определени случаи с по-голям процент. Пак говорим средно, докато сега темпа на нарастване е забавен. На какво се дължи това? Общата икономическа картина, която няма как да не влияе. Фирмите гледат разходите си за персонал под лупа, опитват се да спестат от разходи, което е нормално и неизбежно това се отразява върху общия процент на нарастване на възнагражденията. Като под възнаграждение разбираме базисната заплата, която получава един менеджер и разбира се останалите елементи от пакета, като бонус, да кажем, някакви опции, служебна кола и целият пакет на компенсация, който той взима. Смятате ли, че тази тенденция ще продължи и занапред? Да, доколкото разговаряме с наши клиенти и ги питаме какво предвиждат по темата за възнаграждение за 2015 година, по-скоро са скептични, т.е. не очакват някакъв драматичен ръст да се появи. Пак в тези рамки 3 до 4% говорим, ще се получи някакъв ръст. Ще има ръст, но пак ще бъде в нивата, които до сега е имало 2012, 13, 14. Говорим и за на глобално ниво и за България. Вече ще се покаже действителността дали ще бъде постигнат на този процент. Но фирмите ще продължат да гледат разходите си под лупа със сигурност. Нямаме някакви данни и наблюдения за съжаление за драстичен ръст, да кажем, очакван през следващата година или нещо подобно. Така че нещо в рамките на досегашните ръстове.